Здравейте! Раро, Алекс. Алекс, да. Втори опит за отбор, първия пеона. Отбор жени с деца. Да, Рада. Квалификация номер 2. Ще опитаме 125, защото сме изморени. И това е, представяме килограм. Да. 126. 126, бе. Пребам. Штанга 20 кг. 10 кг дискове. Още една такава. На 2 метра от лоста. И така. Това е. Тук ще ти пускам ли тайма? Аз ще ви бро. Само кажете като сте готови. Пускам. 3, 2, 1. Дай! Минута и 20. Едно 35. Три, два и пет.
3.50. Четири минути. Четири и Четири и петнадесет, хайде! Пет и дванадесет! Пет и двадесет. Пет и тридесет и две. Шест и двадесет. Шест и тридесет и две. Шест и петнадесет. Седем нула едно. Една минута почивка, ще ви кажа. А? Не, ама почвате да се готвите по една минута в нещата. Това не можете. Може ли в минута почивка? Браво, е, уради. Много добре. И не си давахте някакъв тегъв. Да, добре, добре. Тъмън ли те? Това ти е 110, знаеш. Ако не ще сам трябва да си един част. Мина една минута, знаете. 8.01, да. Ама не, то ти имаш минута от 9-та минута. Минутата почивка ви от 9-та минута. На 10-та трябва да почнете с опитите. Значи ще ви кажа. Не. Е, накрая сега. Накрая. Бай-бай, лъкът. Втория спонсориран отбор.
Трябва да направим тениски. Трябва да направим тениски. Да. И отдолу са ситни букви Тимон и Пумба. Also known as... Тимон и Пумба се ожениха, да. 9.07. Имат още една минута. Да, казахте. 9.40. Вече може да работите. Ма само ако искате. Почивка. Lightweight, baby. Минути. Минута, момчета. Алекс, бутни штангата малко напред, моля те. Променем, бутни штангата. Правите ли още опити? Имате ново време.
казвам на килограмите. Халек 110. Хаб 126. 236 общо тегло. Но сме яки. 236. Браво. Айде, казвай. Е, бати штанги. Благодаря ти, Алекс. Сме отбор. Какъв отбор сте? 20. Ти не беше ли отбор с мен? 25. 30. 45. 45 на страна. 90. Штангата 20. 110. Айде, другата. Какво е? Много не мога смята. Не бе, добре си. Една половина. Още едно. Станаха три. И пет. И 20. И пет. И пет. Всеки ден си страхоприятно. И бяхме страхотни. Очаквайте ни на 20-ти. Да видите колко сме яки на живо. Чао! Чао, да изтече времето, чакай. За какво трябва да чакам, че е време?